5 февруари 2012 за пръв път съм на два движение. До сега само спим, един пием бира и нещо се правим, че работим на лодката. Перегросо! Гранде! Jump! You go with the motorboat and you make a big jump! Out! Right into the sky! Hello, Saint Peter! I'm here! Марината, където са на мурен или без мурен лодчиците.